Скъпи брата и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с Псалм 119, стихове от 153 до 160. Ви скръпта ми и ме избави, защото не съм забравил закона ти. Защити делото ми и ме изкупи, съживи ме според словото си. Избавлението е далеч от нечестивите, защото те не търсят твоите наредби. Много са Твоите благи милости, Господи, и съживи ме според отсъжданията си. Мнозина са моите преследвачи и врагове, но аз не се отклоних от свидетелствата Ти. Като видях коварните, погносих се от тях, защото не пазят Твоето Слово. Виж колко обичам аз Твоите заповеди. Съживи ме, Господи, според милосърдието си. Същността на Твоето Слово е истина и Твоите праведни присъди до една траят до века. Ще чуем и отказ от посланието към римляните, 8 глава от 28 до 32 стих. Но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога, които са призовани според Неговото намерение, защото които предузна тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на Неговия Син, за да бъде Той първороден между много братия. А които предопредели, тях и призова. А които призова, тях и оправда. А които оправда, тях и прослави. И така, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Амин. Нека чуем сега и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна манна за днешния ден, четвъртък, 26 август. При едно гостуване в къщата на снаха ми в Небраска видях, че новоизлюпена червеношийка беше паднала пред прозореца на мазата, който се намираше под нивото на двора. Беше твърде дълбоко, за да излезе оттам сама, затова трябваше аз да я спася. Тръгнах към нея, но когато видя, че се приближавам, тя започна да цвърчи от страх. Веднага долетя и цялото й семейство, което ме беше наблюдавало от близкото дърво. След като измъкнах малкото пиле, осъзнах, че той е възприемало опитите ми да помогна като заплаха. Може би, ако знаеше какви са истинските ми намерения, нямаше да се съпротивлява. И ние понякога сме като това пиле. Попадаме в трудна ситуация, често заради собствените си грешки, но не разчитаме на Божията сила. Нека вярата ни напомня, че Бог е откъм нас, а не против нас и че се грижи за нас много повече, отколкото можем да си представим. Ако го потърсим за помощ, Бог може да ни спаси от най-големите ни страхове и от отчаянието. Небесни Отче, благодарим Ти, че ни помагаш и се грижиш за нас. Прости ни, че отхвърляме помощта Ти. Молим се в името на Исус. Амин. А мисълта за деня е: Бог е откъм мен, а не против мен. Нека да се помолим. Господи Боже наш, ние Ти благодарим, че ни напомняш, че Ти си откъм нас. Помогни ни и ние да бъдем откъм Теб, а не против Теб. Защото много често ние търсим утвърждаването на собствените си интереси и на егоистичните си цели, а понякога даже завуалираме всичко, което вършим, с религиозно оправдание или изтъкваме някаква религиозна мотивация. Помогни ни да застанем пред истината за себе си. Помогни ни да се разкаем за нашият егоизъм и за това, че доста често сме обърнати изцяло към себе си, а не забелязваме другите и малко се грижим за общението с Теб. Помогни ни отново да се обърнем към Теб, Господи, с чисти сърца и да Ти благодарим за Твоето присъствие и неизменна грижа. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.